Здравейте! Почти на старта на новия сезон в Серия А, двата основни претендента за титлата през последните години се срещат на стадиона в Торино. Абсолютният доминант през тези сезони състава на Ювентус посреща Наполи. Наполи, който стартира много интересно в един лут матч, побеждавайки като гост с 4 на 3 Фиорентина, докато Ювентус в характерен си прагматичен стил се задоволи с скромна победа 1 на 0 срещу състава на Парма при своето гостуване. Това е матч, в който наистина всичко може да се случи. Миналата година Юве спечели и двата матча. По-миналия сезон пък двата отбора си размениха победи като гости с по 1 на 0, така че равностойността в двобоите между тях е на лице. Затова моето предложение за тази среща ще бъде следното. Играйте Кристиано Роналдо да вкара гол в всеки един момент от матча за коефициент 1,95.